на ринга в синият ъгъл излиза от Дагестан Багаудин Шарапутдинов. В червеният ъгъл на ринга излиза Светлозар Савов. Do you know what happened to me last night? I was out with my girlfriend and I saw this sexy mom. Дами и господа, преди да представя бойците в последната битка за вечерта, So I told him. трябва да кажа още нещо, което е важно. Искам да благодаря от името на организаторите на този турнир, на всички вас, които сте тук в Калоянова крепост, Арбанаси, Велико Търново. Благодарим ви, че уважавате с присъствието си този турнир. Благодарим ви, че се наслаждавате на истинските битки. Надяваме се да го направите и на 8 октомври в София. Благодарим ви още веднъж. А сега, в синият ъгъл от Дагестан, състезател на Rus Fighters, 6 победи, 2 загуби в своята кариера, Багаудин Шарапутдинов. В червеният ъгъл, състезател на клуб Респект Русе, 9 победи, 2 загуби, 3-то място на световното първенство по граплинг, Светлозар Савов. Рефер на ринга на тази среща ще бъде Любомир Гечев. Светлозар Савов срещу Багаудин Шарапутдинов показаха, че съвсем не са безопасни дагестанците. Видяхме Иманли Гамзатханов в срещата с Иван Иванов. Добри, грамотни в стойка, удрят силно и в Дагестан, както знаем, борбата е национален спорт, така че ще очакваме и добра борба от този състезател. Високо държи ръцете си. Подвижен. Тръгна Зарко с десен, веднага върна неговия противник. Виждаме, че обаче успя да го вдигне и да го събори. Сега се намира в сайт. Много силна гилотина има Светлозар Савов. Обаче успя да се качи в маунт дагестанския състезател. Силно го е захванал Зарко. Трудно ще успел там да го задуши. Трябва само да прехвърли краката си. Багаудин отново се върна в сайт, където беше първоначално. Не знам защо избра този вариант да се качва в маунт. Логичната контра на гилотина е сайт от другата страна, тъй като това намаля напрежението. Няма възможност този, който провежда гилотината, да захване хубаво с крака и да разпъне. Успя да влезе в гарда и се освободи от гилотината. Интересно колко сили е хвърлял Светлозар Савов, за да се опита да приключи опонента си. Тези секунди и минути от стискане изцеждат силите на състезателите. Това статично напрежение, изометрични контракции са изключително опасни, тъй като ако не прецени състезателя колко време да стиска, това
Това, което може да направи, е просто да се измори достатъчно, да загуби експлозивност вече в мускулите. Ниско държи главата си дагестанския състезател. Опитва се Зарко да контролира китките му и да го държи близо до себе си, да не му позволява да се изправи, да нанася тежки удари. Тръгна да се изправя Зарко. Опитва се да го превърти. Широка база за Шарапутинов. Успява отново да върне нашия състезател по гръб. Правилно Зарко го държи близко до себе си. Контролира ръцете му. Много трудно ще успее обаче с такъв захват да го превърти, още повече, че Шарапутинов се държи много ниско, но сега допусна грешка, докато опита се да мине в сайт, след това директно тръгна за маунт, който беше използван от българския състезател, просто прекалено много повдигна таза си, което даде възможност на Зарко много експлозивно да го превърти. Сега ще бъдат рестартирани отново в центъра, този път Светозар само ще бъде в гарда на противника си, изправя се, опита се да нанесе силен удар. Трябва да внимава, за да не изпусне контрола. Тръгва за ключ Шарапутинов. Много експлозивно изпълнение от негова страна. Обратно се изправя в стойка. Светозар Савов пита удар с въртене, но сега получи тесен в главата. Тръгна да събаря и беше блокиран от дагестанския състезател. Скопча го добре отдолу, сега ще тръгне да събаряне. Чудесна техника демонстрират гостите от Дагестан. Тръгна веднага да минава в халфгард и сега отново в маунт. Добре изби Зарко, но ръката му остана в армбар, както успя да се измъкне. И сега трябва да бъдат рестартирани или българския състезател в гарда, или в халфгард на руския състезател. Рефера Любомир Гечев счете, че контрола не е достатъчно добър при завъртането, затова ги рестартира в стойка. Опити за маваши от страна на Шарапутинов. За втори път се върти. Много е агресивен руския състезател. Опитва се да нанесе силен удар с дясната ръка. Скъсява бързо дистанцията, но сега получи ретник от страна на Зарко. Отново го скопча. Ще се опита, може би, отново да събаря с Кука. Хвана го. Опитва се Зарко отново да прибегне до най-силното си оръжие, гилотината. Трудно ще му бъде. Вече я изпита Шарапутинов и предполагам, че ще я пази. Сега е момента, в който трябва да се опита и да поеме малко въздух, да почине. Получава наставление от своя ъгъл Светозар Савов. Предполагам, че скоро реферът ще ги рестартира обратно в стойка. Няма достатъчно голяма активност нито един от двамата. Приготвя се Любомир Геджев. Правилно решение. Трябва да дадат в момента наставление на българския състезател колко остава до края на рунда. Видимо изглежда по-изморен. Тръгва с удари напред Шарапутинов. Трябва да държи по-високо ръцете си Светозар Савов. Получи тежък удар. Опити за коляно от страна на руснака. Зарко го захвана и успя да го събори. Трябва обаче да е по-активен, тъй като ще ги рестартират, ако не работи. Край на рунда. Много интересен за отсъждане. Светозар само имаше опит за гилотина, все пак не беше прекалено чист. От друга страна тейкдауните бяха на страна на дагестанския състезател. В края, разбира се, и българин успя да направи събаряне. А в ударен аспект мисля, че предимство леко за Шарапутинов. Показа признаци на умора в края на първия рунд
Българският състезател трябва да се събере. Трябва да използва ръстовото си предимство, да не позволява на Шарапутинов толкова лесно да съкращава дистанцията и да удря с дясната си ръка. Поздравяват състезателите. За момент се получи объркване. Стозар Савов помисли, че Шарапутинов ще го удари. Отново се завърта. Мисля, че трябва да много далече тръгна да влиза, почти без подготовка. Лесна плячка за Шарапутинов и сега тръгна за гилотина. През ръка е гилотината, но е доста плътна. Повдига добре таза си Светозар Савов, по този начин да намали, но с това превъртане успя да се измъкне. Трябва да контролира, не трябва да позволява Дагестанеца да се качи в маунт. Чудесна работа на Светозар Савов. Прекалено е високо. Трябва малко да успокои играта, да поеме въздух. Опитва се да мине гарда с натискане на лакет на бедрото на Шарапутинов. Отново ще го направи с лявата ръка. Целта му е просто да успее да разтвори краката му, за да успее да се измъкне. Сега вече Шарапутинов отвори крака. Трябва да нанесе силен удар. Зарко не трябва да позволява на Шарапутинов да се изправя. Изморен е, губи баланс при влизанията, не го уплътнява достатъчно добре, но въпреки това успява да задържа позицията. Трябва да внимава. Сега тръгва Шарапутинов за кимура. Правилно Зарко тръгна напред, но сега в момента позволи да бъде превъртян. Вкарва го в гарда. За миг имаше опасност Шарапутинов да премине директно в сайт. Опит за триъгълник на Зарко. Не се получи тежки удари. Изморени са в момента и двамата. Шарапутинов вече по-рядко се опитва да прави дистанция, да нанася тежки удари. Ето сега се изправи на крака. Зарко обаче веднага вдигна краката си и го заплаши евентуално с армбар или с триъгълник. Заради това Шарапутинов отново остана на колене. Сега го захвана за гилотина, за триъгълник. Ще се измъкне обаче Шарапутинов. Не беше достатъчно плътно и успя да го извърти в сайт. Изморени са и двамата. Трябва да се събере сега Светозар Савов. Трябва да се събере и двамата са много изморени. Ще бъдат рестартирани от последната позиция, в която завършиха след опитът на Светозар Савов за триъгълник от сайт. Това, което трябва да направи в момента българският състезател е просто да се опитва да държи близо дистанцията, да не му позволява да се качва в маунт, както опитва той в момента. Не трябва да хаби сили в такива избивания, много трудно ще успее да го избие, не трябва да му позволява да се качи в маунт, което направи в момента. Много добре в момента българският състезател е захванал главата и не му позволява да направи дистанция, да се изправи и да нанесе тежък удар. Сега Шарапутинов се изправя, използва кръка си за по-голяма опора, за да може да направи дистанция и ще започне да нанася удари. Не е добра позицията на Светозар Савов. Не успява да го задържи прекалено плътно. От друга страна, това непрекъснато стискане и притегляне на опонента към себе си изтощава неговите сили. Много изморен изглежда българския състезател. Опитва се отново
за гилотина и се опита да използва за суип, да превърти дагестанския си опонент. Трудно ще му бъде, добър контрол упражнява Руснака. По-скоро не трябва да му позволява отново да се кача в маунт. Много енергия хаби българина. Трябва да се концентрира само в контрола на Шарапутинов, да не му позволява да се качи в маунт. Вижда се, че отсайд не работи толкова активно вече Руснака. Поизмори се и той доста. Опитва обаче Светозар Савов отново да приложи короната си хватка гилотина. Трудно се приключва тази хватка от сайт и реферът съвсем очаквано ги рестартира в стойка. Трябва да намери сили. Светозар Савов да приключи рунда. Малко време остава. Трябва да се движи, 10 секунди остава. Получи обаче тежък десен. Много далече влиза. Просто тези влизания допълнително изцеждат неговите сили. Край на втори рунд. Надо продолжать руку. У тебя получается, братан. Получается. Только перейти с коленей. Когда подходит, то ног кидает. Ты понял? Ты иди с ног. Он стал сильнее. Там отпустили дома, блядь. Диска за землю тревог. Трябва да събере сили Светозар Савов. Показа, че е изморен Шарапутинов в края на втори рунд, но без съмнение води срещата с 2-0 рунда и трябва българския състезател просто да го хване на короната си хватка на гилотина или да го приключи в този рунд, за да вземе срещата. Опити за събаряне от негова страна. Добре успя да вземе кръка, но се опита да го контрира Шарапутинов. Сега трябва да внимава да не вземат гърба. Да не му вземат гърба. Светозар чудесно се изправи. Ето, тръгна за момент за гилотина, но паднаха през въжетата. Това е правилната тактика. Не е съгласен Шарапутинов с решението на рефера, но то е правилното решение, тъй като само долното въже го задържаше от събарянето и то беше почти завършено от Светозар Савов. Много правилно го рестартира той в гарда. Трябва да работи Светозар Савов. Това е единствения му шанс да се опита да премине гарда, за да може да тръгне за гилотина, евентуално от сайд или от север-юг позиция, но при всички положения дори да вземе рунда, дори да вземе този рунд, губи с 2-1, затова трябва да премине рунда или да се опита да нокаутира опонента си с тежки удари. Отвори сега за момент гарда Шарапутинов. Много е подвижен в стойка, гъвкав е. Всеки път, когато Светозар се разбалансира, Шарапутинов застрашава, за да изгуби позицията. Получи предупреждение от рефера да не удря българска състезател в тила. Добре го превъртя. Трябва да се опита да мине веднага гарда. Ето това, което направи в момента. За миг се опита с дясната ръка да натисне коляното. Тази игра в гарда на противника не носи успех.
на българския състезател. Доминира този рунд и ако продължи в същия дух, ще бъде спечелен от него. Но е важно какво е решението и в предишните два рунда. Трябва да му подскажат да започне опити да минава гарда. Има много добър граплинг Светозар Савов. Изправя се добре, за да не се тежки удари. Не трябва да позволява да се изправя Шарапутинов. Сега трябва да внимава. Мина в сайт и тръгна, взе гърба. Силно го е захванал. Ъгъла е странен и захвата е директно на главата. Захвата е директно на глава. Не успява да го хване под брадата. Не успява да го хване под брадата и ще загуби позицията. Успя да измъкне брадата си и захвата не е чист на врата. Трябва да внимава сега Светозар Савов, когато бъде... Ако Руснака разкъса захвата, да успее отново да вземе добра позиция, тъй като в момента има опасност да даде гърба си. Това стискане допълнително изтощава силите му. В безопасност е Шарапутинов. Добре го осъзнава и не се движи. Знае, че това изометрично стискане на българския състезател допълнително ще изтощи силите му. Остава минута и половина до края на рунда. Любомир Гечев ги рестартира. Трябва да се събере. Зарко до опити за Сабаревич. Чудесно опита, но трябва да завърши тейкдауна. Успя обаче да разпъне ръцете му Шарапутинов. Добре от страна български състезател. Пак го набра. Успя вече да разпъне ръцете му, много трудно ще бъде от тук да го набере. Вече е изморен Светозар Савов. Времето не работи в негова полза. Интересно, Емил Захариев му подвикна, че срещата е в негова полза. Предполагам, че втория рунд са го видяли за Светозар Савов и третия с тейкдауните го смятат в негова полза. Отново опита да го захване Зарко за гилотина. Този път успя хубаво да го захване чисто. През глава е гилотината. Мисля, че няма пъхната ръка вътре в гилотината. И има контрол на таза. Трябва сега да вложи абсолютно всички сили да се опита да довърши. И рунда приключи. Интересно ще бъде сега решението на страничните съдии. Трети рунд според мен е за Светозар Савов. Първи рунд е за Шарапутинов. Интересно как са видяли втория рунд. Голямата си част българина беше по гръб. Трети рунд със сигурност беше за български състезател, но предполагам с 2 на 1 съдийски класа победата ще бъде дадена на руския състезател. Силно се надявам да не е така.